Какво да кажем за... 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 Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Мира. Днес в студиото с Ради и с Боби сме се събрали да си говорим за клишетата. Според определението, дефиницията клише, това е банална фраза, изчерпана от съдържание и смисъл. Но в житейски план клишето е нещо много повече от думи, от някакви фрази. Дори според специалист това е когнитивно изкривяване. Някакъв мисловен шорткът, който взимаме, когато трябва бързо да реагираме, да кажем нещо, ма не знаем какво е шляк. Едно клише веднага. И сега тук вече идва спора, хубаво нещо ли е клишето, лошо ли нещо ли е. Това ще си разискваме днеска. Дали това е добро да си имаме клишета, да си ги употребяваме или трябва да се борим с тях. Да, почваме оттам. Любимо клише. Не всичко е пари, приятелко. Който няма пари. Това е любимо клише на бедните хора. Мерси. На мене ми е любимо. Моето е все на мен се случват тия работи. А ти си фаталист, значи. Съм фаталист. Да, верно. Отговаря ти. Значи затова любимата ми поговорка е, нали, тя е клише, естествено. Очаквай най-лошото, но се надява и на най-доброто. Виж сега, има и друго типично българско клише, което няма еквивалент в другите езици. Много хубаво, не е на хубаво. Да, вярно. Няма еквивалент. Аз специално съм имала проучване на времето върху поговорките и повечето си имат паралели в различните езици, варианти, но тази е оригинал българска поговорка. Твоето клише поговорка ли? Моето любимо клише е, че мъжете си мислят, че на жените не може да се угоди. Защото мъжете, това е мъжко клише, че на жените не може да се угоди. Да, а пък за мен това е клише, че мъжете си мислят така. Нали? Стана много сложно. Как си не? Колко често ги употребявате, като са ви любими? Или пък въобще по принцип улавяте ли се колко често си служите с клишета? И в какви ситуации? Като че ли, понеже ме мързи да мисля... Ето, шорткът. Шорткът. Служа си с такива клишета. Напоследък доста ми допадат. Примерно не се дели от ума си. Това пак е такава поговорка. Изпитана в състрадание в моя живот. Когато послушам някой друг, повече се объркват нещата. Някак си аз съм позитивно настроена към клишето, с възрастта все по-толерантна към него, защото ми се струва, че в началото, като си по-млад и суров и сурав, мислиш, че ще измислиш топлата вода и толкова много мислиш и накрая... Пък те хората го измислили. Хората го измислили, видиш, че то работи, пробвано, опитано, а не сега да си чупиш главата и нищо да ни се получи. Аз съм толерантна към клишетата и така си ги ползвам. Ето, закона на Мърфи си е клише, ама е верен. Това е мъдрост от вековете, деца каза, натрупана. Синтезирана. Да, поредното клише. Но наистина, поне при мен това, дето казваш шорткът, помага ти да се успокоиш. Да, създава някакво чувство сигурност, че си на позната територия. Негативното усещане при мен е, че нищо реално не може да ме изненада. Когато знам, все на мен се случват такива работи, просто не мога да се изненадам. Виж, бих се изненадал, ако не се случи. Но ще бъде приятно. Ще бъде приятно, да. Аз си мисля, че те верно клишета ти викаш мъдрост от вековете и страдана мъдрост, но като че ли хората не ги създават умишлено. Така си мисля, те не са специално някой да седне да го измисли. Чак сега да видим как да го кажем, еди какво си. А то се... Идва си от само себе си. Да. Обаче клишетата понякога служат за оправдание. Да. Поне аз съм се улавила за това. Като разхвърля много и така разпиляно действам и майка ми се каже, как може това тук да си оставила, това е тая бъркотия, виж еди кой си. Творчески хаос. И аз казвам, аз викам, остави го той е германец.
И край, щом той е германец, аз не съм, нормално той да не е разхвърлен, аз да съм разхвърлен. Ти не си, ти си българин. И съм си оправдана и съм си съвсем нормална в моите очи. Да, и това да не си внимателен с закона на Мърфи. Не внимаваш и става белят. И филията обратно пада на земята. Има несъзнателни клишета, според мен, които някак си още от семейния Набивани. модел. Да, набиват ти се. Примерно аз имах такова клише, набито от майка ми, защото винаги исках да са, то детето иска да се хареса на родителите си. Чувствителните хора са добри хора, а хората, които не припадат при всяка новина, не плачат със всеки, въобще не излизат извън релси при всеки стрес, собствен или чуж, значи са някакви говеда, едва ли не. Безчувствени. Безчувствени. В тази категория беше баща ми, който беше по-умерен в нещата. Задължително трябва да припаднеш. Трябва да тресе, просто много да преживяваш, да чувстваш, и аз така го бях разбрала, че не исках да съм богата личност, много ги преживявах и в някакъв момент разбрах, че това ми пречи и че изобщо това не е истината на истините, това е нейната истина. Със сигурност има още клишета, които аз съм ги възприела. За себе си, но дори не знам, защото ги смятам за истината на истините. Примерно, едно от тия клишета е образованието. Образованият човек, дялан камък, на път ни се оставя, намира си, тежи си на мястото, това ти онова ти, и сега ако някой не се е образовал, вътрешно някак си имам друго отношение. Не ми се иска, Колко силно ни влияят понякога на самочувствието клишетата, някои си направо вредни. Примерно сега аз живея колко години, сигурно целият ми живот съзнателен минал с клишето, че блондинката е тъпа. Сега понякога работи в моя полза, но като цяло съм свикнала вече с мисълта, че понякога не ме приемат сериозно хората. Аз трябва да се доказвам, за да ме приемат сериозно. Ако бях черна коса, може би нямаше да бъде толкова интензивно. Или пък, да кажем, клишето за злата свекърва. Това си е така дълбоко в народопсихологията залегнало клише, че свекървата винаги е зла и те тормози. И става като една стигма. Да, и ти се чувстваш, като станеш свекърва си зла. Така задължена. Задължена си да си зла. А всъщност не винаги е вярно, и затова казвам, че влияе на самочувствието, защото понякога ти без да се вписваш в клишето, то тежи върху теб по някакъв начин. Примерно, като излезем в чужбина, клишето за българите. Да. Какви са българите? Като излезем, ясно е. Какви са такива, онакива сега. Крадливи. И в този смисъл може да кажем даже, че клишето е много вредно. Да. Защото може да потиска човека, ти говориш за самочувствие, но то може дори да насочва изобщо и поведението му, и мисленето им да вреди. Ето, например, клишето за това, че жените са емоционални, а мъжете рационални. Мъжете са рационални. Не може една жена да не е емоционална. Да, и не може една жена да е рационална. Това много ме е дразнило, казвам ви. Като цяло може да има нещо вярно, но това не е винаги така. И не бива да заклеймяваме, защото това много вреди в взаимоотношенията в семейството. И понякога, когато мъжът прояви емоции, жената... Какъв е това? Не е мъж. Не е мъж. Ама не, то има, аз съм се чувствала обидена. Така някой казва, примерно, че жената не може да мисли така рационално, както един мъж. Аз, примерно, съм атомен физик, а той е масажист. Сега... Кой мисли по-рационално? Със сигурност съм решала повече рационални задачи от него. Да не говорим, примерно, за убийствата. Колко повече убийства се извършват от мъже, да не е рационално да ги извършват. На афект. На афект и на емоционална реакция, естествено. Но ти много хубаво мислиш, много ни допада. Добре, напредваш. По пантофи. Предаване за семейството на Радио 316. Вие слушате Радио 316. Продуцирано от Световното адвентно радио. Добре, има ли религиозни клишета? Пълно е. Аз дори мисля, че те са повече от другите. Сега, не бива така
да слагаме и стигма, че клишето реално е нещо лошо. пък. Да, тръгнахме в тази посока, да. Защото в общи линии, казахме, това е мъдростта на вековете. И проблема с религиозните клишета е, че почват да се изтъркват и да... Изпразват от съдържание. Да, изпразват се от съдържание, почват да досаждат и даже да дразнят хората. Примерно, за мен, аз като се замисли за религиозно клише, това, че на определени празници се яде определена храна. И това е така, не може. Тогава се пости, тогава се яде агнешко, тогава яйца, тогава риба. Това няма никакъв смисъл в цялата тая работа, обаче си останало и се гледа с лошо око, ако ти не го спазваш това нещо. Има според мен и по-опасно. Това е да кажем, ако има видове клишета, това е от безобидните. Вече. Да, това е в традициите, а докато има вече клишета слезли на доктринално ниво. И не само на практично житейско ниво, защото примерно ако кажем, че всичко е част от Божия план, нищо не се случва случайно. Други думи, Бог и злото е предопределил. Това е наистина библейска истина, но много често може да демотивира човека и да го направи пасивен в живота, да не е активен и да съдейства на Божия план. Напротив, даже да се противопоставя. Защото много хора казват, нали, това клише, каквото му е писано на човек, това ще стане. И казвам, тези хора си противоречат. Ако наистина е така, каквото ти е писано, ти легни и нищо не прави. Служи по цял ден, то се случи. Някой ще ти намери храна и ще тренира и мускулите. Може да не ти намерят храна. Да. Има едно такова, което ми се развенчава времето, но аз съм го мислила, че в Библията има отговор на всички въпроси. Да, това е друго клише. Въпрос да имаш, чети Библията и там ще ти се отговори. В Библията се отговаря на въпросите, които авторите са си задавали. Аз съм била роб на това клише. Има логика и в него, защото ти, четейки текста, работи с твоя ум, Бог работи с теб и в крайна сметка ти стигаш до отговори. Да си намираш своите отговори. Но все пак за всичко да пише в Библията. Но и религиозният живот не е клише и въобще живота не е клише. Да. Ние си говорим за клишето, но нищо не е клише. Да, на всеки реално. живота му е оригинал. Да, така че ти имаш нужда от наистина това общуване, което конкретно за теб ще работи, кое конкретно за теб ще е добро, а кое е най-добро за теб, наистина го знае Бог. Някои религиозни клишета стават опасни, защото се лишават от съдържание. Примерно израза Бог и любов. Това е една от най-дълбоките истини в Библията. Обаче ние толкова често я повтаряме, като абракадабра, и на разни слагаме си слогани на такова, на фанелки, това и дори не се замисляме какво означава това. И ако наистина попиташ някой какво означава това, че Бог е любов, просто настъпва едно мълчание и неудобство такова. Да. Който реално не знаеш как практически да го приложиш за себе си. И се е превърнал, живота. всъщност, една истина се е превърнала в празно клише. Да, на мен също така много често ме провокира да пребъдваш в Исус. Това е друга такава фраза, крилата. Да, библейски израз, напълно чудесен. Исус го каза. Да, обаче практически какво означава това? Всеки човек трябва да открие за себе си и да се опита да разбере. Реално днес какво означава? Как изглежда това нещо? Да, какво е това реално? А сега, докато говориш, се замислям, че за всяко такова клише седи една история. И ти в нея можеш да разбереш, нали, какво значи. Защото аз наистина мисля това, което Мира ти каза, че тези кухи понятия и хората много обичат с патос да ги говорят и аз също съм без да има нищо вътре. Да, също съм задавала този въпрос, а ти какво имаш предвид и насреща, нали, патоса угасна и сега какъв беше този въпрос? Отговор как така може да не знаеш? Примерно сега, когато на Великден си казват християните Христос воскресе, воистина воскресе, колко от тях въобще вникват в това? Това е като добър ден. Какво означава Христос възкръсна? Да. Това колко нещо е скрито под тая фраза, то е цял океан. Това е въпроса за мене. Дали трябва да се борим с клишетата или да си ги употребяваме разумно? Тя войната с клишетата е изгубена. Защото ти каза, че живота не е клише.
Да, според мен просто наистина в много от тях е концентрирана тая мъдрост, тая колективния опит на много хора, затова и всеки го е припознал и го казва, но е хубаво човек да се замисля, за него конкретно сега какво означава в този момент в живота му сега. Дали работи за Тоест, него? да мислим покрай клишето, не само да праскаме клишетата и да живеем. Когато кажем да ги осмислим, т.е. да направиш някакъв план. Това реално как може да се осъществи в живота ми. Това клише, което може да е нещо хубаво, нещо добро. Или пък ако е нещо лошо, да го осмислиш и да помислиш как може да избегнеш Да излезеш от клише. то да ти влияе по един негативен начин. Ето, нали, моето любимо клише е все на мен се случват такива неща. Това не е нормално, да мислиш все така негативно. Това винаги те потиска и те отдалечава от това да се развиваш, да постигаш някакъв успех. Демотивиращо е. Затова трябва да го осмислиш и да си кажеш, да, наистина, не съм се родил, дет се казва, с късмет. С сребърна лъжица. Но какво мога да направя, за да избягвам от тези неща? Аз даже си мисля, че понякога клишето може да е полезно. Да кажем, клише е като си сам в гората да те е страх. Защото мечки има, вълци има, не знам какво. Или да не ходиш в гората. Да не ходиш в гората, защото има мечки. И сега, ако си сам в гората и шумне в храстите, клишето те кара да хукнеш, да бягаш. А ако няма никакви мечки, просто вятъра си шумоли в храстите, хубаво, малко си го опакам, побягал си и толкова. Ще изяде мечката. Обаче, ако наистина е мечка, клишето ще ти спаси живота, защото инстинктивно хукваш да бягаш. Така че, може да кажем, уважаеми слушатели, че клишето само по себе си, нищо лошо няма в него. То си е натрупаната колективна мъдрост, както каза Ради, през вековете. Но ако живеем в него, без да го осмисляме, може да се превърнем в едни ходещи, говорещи клишета. Досадници. В едни ужасни досадници. И още по-лошо, може да започнем да си вредим, дори да вредим на останалите, като почнем да им лепим етикети, защото влизат в някои клише, нали, германците са скучни, италианците са бъбрици, руснаците са пияници, французите са любовчи, българите крадливи, не знам какво. Ганевци. Да, ганевци. И има опасност да пропуснем качествени хора в живота си, да обидим някого, да развалим отношения. С други думи, нашият апел към вас е умната с клишетата, внимателно и умната. Не да бягаме от тях, но ние да ги управляваме, а не те нас. Толкова от нас за днес. До чуване до следващия път.